Здравейте, приятели, аз съм Санта Клаус и днес ще играем Терария. Това е новата игра. Също беше направена, мисля, от нощ. Тя е точно като Майнкрафт. Това само, че е алфа версия, която не може да правиш много. О, не. Няма да се биш с мен. Тя много има раза. Почти нищо не може да правиш в тази версия, но карай, пак си е много яка игра. Извинете, просто ми звъняха. Ох, всъщност много ме нападнаха. Аз бягам. Значи, мисля, че в тази версия даже не можеше да се строи. И затова си търся... О, гъби! Затова... О, не. Затова си търся някоя дупка. Ама аз нямам такова ли? О, горкията. То ми трябвало такова. Айде, така. Бързо вземем сега малко као. Не знам колко. Но дали може да убият. О, не ти. Излизай. Get out. Ще ви покажа просто първата нощ, кара оцелете. Предполагам. По-нататък ще... Всъщност, играта е много интересна, защото може да се биете с босове, има нови чудовища, както виждате. Ау, добре, бързо. Той... О, не, още малко. Мисля, че това ще ми стига. Ау! Не, само да не умра. Няма да умра. Because I am MLG. Айде. Добре, аз веднага, щом ги убия, те идват отново. Аха! Ето, виждате? Той май горе е метал. Сега ще отидем. Само да изравним малко терена. Като натиснете Escape, ето тук е инвентори, има торч. Ще взема 3, ще взема една врата и един меч. Меча, къде ми е меча? Къде ми е меча? Ето, добре. Той ще го направя всъщност с врата, само че все още няма, защото съм се насъбрали там. Както казах, ще ви покажа как да оцелеете първата нощ тук. Алфа версията е малко по-трудно. Но всъщност играта е точно като Майнкрафт. Всичко е еднакво. Добре, не всичко. Тук даже има босове. Това е яко всъщност. Ето виждате човекът ми. Да, също има и такива Grey Tunic и Blue Pants. Ето вижте как изглежда. Ето. Само. О, не. Торчовете не. Ето ми торчовете. При торчовете е малко по-различна работа тук. Тук може и без да ги слагате да си осветявате, може и да ги сложите. Нали ви вече, както прецените. Играта има за да мисля, гледате, много е яка. Поне за феновете на Майнкрафт би трябвало да я хареса. Да не за тях, много е яка. Само едно гадното, че като е алфа сега версия не може да се сейфате и винаги почва наново, но няма значение, мен не ме бърка. Ай, те брони по-маки, сякаш. Те не са даже точно брони. Тук има много повече чудовища, всъщност, монстри, такива някакви. Добре, тя гъбата, тя е моделя. Ето, изядох я. Сега да се помъча да ударя. Ето, видите как ги удрям. И тук даже не свършва той. Тук вече не е като в Майнкрафта да свършвате темите, ми просто... Къде? А, не, вратата. Айде, много слабо. Добре? Добре? Готово. Готово. Ето, една къщичка малка.
И както казах, мисля, че... Само се кача. И мисля, че е метал. Cooper Ore. Тук какво е, бе? Ще направя още торчове. Оп, което да искам. Ти не знам всъщност какво е даже. Ще го взема. Все пак. Може да ми трябва. Абе, не бе, всъщност той е метал. Нещо ми става просто. Метал е метал. Ор беше метал, помня. Cooper Ore. Да, ето го бе. Cooper Bar и Cooper Ore. И ето. Само, че не знам какво се прави с него. Не. Предполагам, с тези ще може да си правиш каменни такива. Купър, абе не знам какво всъщност мисля. Тъй, мисля, че става нощ. Ето, като имате Stone Block, може да си направите Stone Wall. Примерно... И си направим къщата. Ето така. Там път, такова. Ето притепли, като стена. Ето и мисля, че... Трябва да скача едно блокче. Тъй. Така се копаш. Мисля, че беше чук. Да, щук. Той закопай нашия щука. Той... Да. Ето е къщата. Поне за сега признам, аз преди около колко? Половин час си изтеглих играта. Той... Ще ми бинка. Не трябва, че го направя. О, не. Това беше епикнес. Добре, те поне бяха тези глупи. И тук мисля, че... там има гъба. И може примерно да се почнете тук мина. Такива работи. Поне за сега ти знам. Нали. Ще правя епизоди на Терария. Само, ето става нощ. Вижте такова торча. Може да си го сложите. Сега ще го сложа. Ето. Да го майнам, пак се свети. Сега ще сложи тук. И ето. Може и направо си го държите с светяно. Добре. И вие сами виждате, че е интересна играта. Също има и мултиплеер, ама поне алфа версия и направо ви пускат играта. Ще спирам епизода, както как ще правя още. Това беше от мен, приятели, се видим следващия път. Чао!